И да не забравяме за какво сме се събрали. Точно така, след победителите в конкурса Голямото междучасие ще чуем един първокласник, който от всички учебни предмети най-много обича Голямото междучасие. Представяме ви модната икона на Горна Оряховица, вулканът от енергия, най-слънчевата усмивка на култовата вокална формация Нова музика. Ерик Михайлов! Слушай сега. Браво! Ела се разбереме нещо много важно с тебе. Сега видя ли как ти пляскаха? Аз съм те поканил в предаването за това. Като си тръгваш за Горна Оряховица, събуваш тия обувки, оставяш ми ги, на мене подарък и си тръгваш по чорапи. Става ли? Не. Отказа ти, драго. Добре, кажи ми, познаваш ли Крисия? Не. Не я познаваш лично? Да. Искаш ли да се запознаеш? Да. Ако се запознаеш и я видиш, какво би казал така на първата ви среща? Че Би ли казал, че е много хубава? Да. А би ли казал, че много хубаво пее? Да. А би ли казал, Крисия, стани ми гадже, моля те?